И друго нещо. Човек трябва да е гладен. Човек трябва да е гладен, да иска да прави Това да бизнес. си поговорим, защото много хора стартират, почват да правят бизнес и в един момент той просто бизнесът почва да цикли и не стига до никъде. Какви са личностните характеристики, които ти се забелязва, които всъщност правят един човек успешен предприемач? Предприемач е човек, който предприема, но успешният предприемач е човек, който на практика изпълнява намеренията и ги търкаля всеки ден да се случват. А ти го каза много добре. Изпълня тия намерения. Идвам от средностатистическо българско семейство. Нищо не съм бил по-различен от всеки един... Какви качества ти помогнаха на тебе да станеш успешен предприемач? Това казвам. Трябва да си гладен. Нали знаеш, Габор Мате, той казва Entrepreneurship is response of trauma. Тоест, нали, предприемачеството, щом се занимаваш с предприемачеството, ти имаш някаква травма, която те кара да го правиш това нещо. Категорично съм съгласен. Не знам ти какво мислиш. Не искам да докажем нещо на себе си. На първо място. Ти идваш от семейство, което може би не е имало финансова възможност, някакви неща са ти липсвали докато си расъл. И това ти създава ти усещане за глад. Искам да имам по-добър живот, искам да имам по-добро, искам да бъда признат от хората, искам да имам този статус, да бъда обществено, нали, приет. Аз правя това, да бъда значим. Искам да давам работа на хората, искам аз да управлявам някакви процеси. Сега, това всичко изглежда, нали, много лесно, нали, да го кажем просто. По-трудно да се изпълня. Но трябва да го имаш тая страст, с която ти да гониш този успех.